Слава на Бог! Ние сме молитвено събрание сега. Какво значи молитвено събрание? Да се молим. Да искаме. Но има едни условия, за които Господ ми е открил директно на мен, че не слуша молитвите на ония човеци, които като фарисеите осъждат другите, а представят себе си за много праведни. Вие знаете, нали, причета за фарисея Димитър. Този човек признава храма, горделив, наперен, и стана пред Бога и каза: Господи, благодаря ти, че аз не съм като другите човеци, кръци, разбойници, прелюбодейци. И там имаше един сиромах, един митър, грешник, а той беше коленичен, не смееше да подигне главата си нагоре и само повтаряше: Господи, прости ми, на мен е грешник. И така Исус каза на учениците: този, който считаше себе си за праведен, не си отиде оправдан. А оня, който считаше себе си за грешен, той си отиде оправдан. Да не би и в нас да се промъкне този квас, че ние сме най-праведните и сме по-праведни. И затова Господ говори на апостолите на планината на народа, като излезна там на планината, в 7 глава от Матея четем: не съдете, за да не бъдете съдени, защото с каквато присъда съдите, с такава ще ви съдат, и с каквато мерка мерите, с такава ще ви се мери. И защо гледаш съчицата в окото на брат си, а не усещаш гредата в твоето око? Или как ще речеш на брат си: остави ме да извадя съчицата от окото ти, а ето в твоето око има греда? Лицемерецо, първо извади гредата от своето око и тогава ще видиш ясно да извадиш съчицата от братовото си око. Не давайте свято нещо на кучетата, нито хвърлите бисерите си пред свинете, да не би да ги стъпчат с краката си и като се обърнат да ви разкъсат. Искайте и ще ви се даде, търсете и ще намерите, хлопайте и ще ви се отвори. Защото всеки, който иска, получава, който търси, намира, и на този, който хлопа, ще се отвори. И има ли помежду ви човек, който ако му поиска син му хляб, ще му даде камък? Или ако поиска риба, ще му даде змия? И тъй, ако вие, които сте зли, знаете да давате блага на чадата си, колко повече Отец ви, който е на небесата, ще даде блага на тези, които искат от Него? И тъй, всяко нещо, което желаете да правят човеците на вас, същото и вие правете на тях, защото това е същината на закона и пророците. Влезте през тясната порта, защото широка е портата и пространен е пътя, който води погибел, и мнозина са онези, които минават през тях. Понеже тясна е портата и стеснен е пътя, който води към живот, и малцина са онези, които ги намират. До тук. Не съдете, за не бъдете съдени, или с каквато мярка мериме, с такава ще ни се умери, с такъв съд ще бъдем съдени. Искайте и ще ви се даде, искайте, но с вяра. Хлопайте и ще ви се отвори, но хлопайте с вяра.
Търсете и ще намерите, но търсете с вяра. Ако търсиме, с вяра ще намерим. Но апостол Павел пише, че ако искаме вярата ни да бъде успешна, ще трябва да я примесим и с още нещо. С вяра, примесена с любов. Ако искаме без да обичаме Бога и без да обичаме Той, от когото искаме, Той ще усети, че не го обичаме. Вие всеки от вас знае, че има хора, които много употребяват думата обичам, обичам те, обичам те. Аз пак съм запомнил, нали, от опит, че хората, които са ми говорили, че много ме обичат, се оказа след това, че са ме топили или че са били против мене, а пък иначе са казвали, даже казвал съм го и друг път, тези, които ме ласкаят и ме наричат Петърчо, Петю и така нататък, след това се оказва, че не годуват срещу мен. Затова нека да бъдем искрени пред Бога и да търсиме. Но да търсиме с вяра, да търсиме за всяко нещо, казва, което поискат. Вярвайте и ще го получите. Но има и едно условие тук, че трябва да влезнем и да отидем при Той, който дава през тесните врата. Трябва да минем през първим по тесния път, защото много се разшири пътя. Напоследък и някои брати казват, ей, колко беше трудно на времето, притискаха ни, гониха ни, криехме се. Сега пътя се разшири, верно е, че се разшири, обаче Спасителя казва да не вървим по широкия път. Сигурно сте чули вече, не знам колко, 240 или колко там души са загинали вчера, онзи ден в неделя, на една дискотека. А на много наши брата, сестри и сестри, синовете и дъщерите ходят по дискотеките. 240 души. Запалила се една, а тия са загинали, а сега чакат още други. Това е широкия път, там. На времето, когато повярвах, видях един сън. Интересно беше, че този сън беше, т.е. този кръстопът показваше три възможности, по които можех да тръгна. Това беха два пътя, които се пресичаха. Пътя, по който вървех, стигнах до средата на пътя. Надясно видях, че отиват хора. Погледнах, но те беше широк, беше път и те отиваха надолу. Наляво имаше тук-там някои хора, които отиваха леко наклонено нагоре. Но пред мен имаше един път, който беше обрасъл с търни, бодили и по него като че ли скоро не беше минавал човек. И аз реших да тръгна по този път. Но току-що направих 4-5 крачки по пътя и срещу мене духна ураганен вятър. Искаше да ме върне обратно. Аз се обърнах кръгом. Завъртях се, наведах се, оставих се така вятъра да духа, той духа и спря. Като спря, обърнах се пак и видях, че пред мен върви някой и аз тръгнах по него. Когато тръгнах по него, този път постепенно започна да става по-стърмен и накрая стана вертикален. Той, който вървеше пред мене, вървеше спокойно, изкачи се на една площадка, гледаше му отгоре, а аз му казвам, тук вече нагоре не мога. Той път беше тесен, много тесен, една пътека в планината.
А той ме гледаше отгоре сериозно и казва, аз знам, че можеш. Тогава започнах да се катера на ръце и на крака, да се надигам на мускули на ръце и с много усилия се изкачих на площадката, седнах на площадката, той пак сериозно ме гледаше и каза, а сега малко почивка и после продължаваме. Но като погледнах вляво, видях едни опушени някакви дворци, но полуразрушени. И водача ми каза, тези дворци бяха приготвени за синовете и дъщерите на царя, но понеже те бяха непослушни, той заповяда да ги запалят и да ги унищожат. Понеже те бяха непослушни. Не знам кои бяха тия дворци, но като си мислех после, идва ми такава мисъл, че това са били ония църкви в Мала Азия, които Господ ги предупреди една след друга, 7 църкви, че ако не слушат и ако не изпълнат това или онова, или ако не се върнат към първата си любов, ще дигне светилника им. А светилниците бяха Божите духове, които или Святия Дух, който изпълваше тия църкви. И когато Святия Дух се дигне от тия църкви, то остава нещо като театър. И за съжаление, я виждам и в наше време, че много църкви се превръщат точно в това. В някакъв театър, на някаква опера. Или да речем сатиричен театър. Пастирът излиза, разказва смехори, младите излизат, смее се, народа се крека, смее се и то се превръща в сатиричен театър. Други – музикален театър. Йониките, тарамбуките, барабаните блъскат, трескат, играят кючеци вътре, хора, ръченици, но това не е Божия храм. Ние знаем какво казваше Исус, заповядваше какво трябва да се прави в Божия храм. Не позволяваше да се пренесе никакъв товар от един край в другия край на храма. В Божия храм трябва да знаем как да стоим. На синагогата над амвона е написано в синагогата «Помни пред кого стоиш». Много пъти ние не помним пред кого стоим. Забравяме. Забравяме и сега си поговорихме малко с сестра Ваня. Наистина дисциплината и в нашите съботни събрания е под всякаква критика. Колко пъти предупреждаваме, когато се помазва, когато се молим за болен. Това е свещено действие. Присъстват ангелите, присъства Святия Дух. Днеска гледахме в една църква в Пещера ли беше или Перущи? Перущи. Снимали са едно дете по време на събранието, прави една снимка на чие семя си, за да може да му остане за спомен. И вижда снимката, че е хубаво. Прави още една снимка, но изведнъж се записва. На снимката е излезнал Господ Исус Христос, е така, такава е горе-долу църквата, там, на пътеката и гледа народ. И той тича при пастира, показва му, но той вика, бе, бега от тука, бе, като знае, че неговите родители са в чужбина, дали са му пари и той си е купил много скъп GSM. Но по-късно, след като свършва службата, някой друг му казва, че да види какво е това. Донасят го тука на специалисти, проверяват, гледат, нали, да не е монтаж. Никакъв монтаж. Ама ние няма защо да ни показва Господ такива снимки. Ние знаем, че Той казва, където двама или трима са събрани в Моето име, там съм аз посред тях. И Той идва със Своя Дух и слуша какво говорим, и слуша какво се молим, и слуша как искаме, но много често го правиме формално. А аз чух глас от небето, когато написах мирния договор,
който го приеме с вяра, а не формално, ще бъде изцелен. А който го приеме формално, няма да бъде изцелен. Затова, който застава пред Бога да каже една молитва, ама формално да изговори така, да изпее молитвата, но без да е примесено с вяра, с любов към Бога, тая молитва до там си остава. Дали някой казва, че някои молитви стигат до покрива или до тавана. Но това не е така, защото Бог е вездесъщ и Той знае абсолютно всички молитви. Той чува абсолютно всички молитви в цялата Вселена. Той знае мислите на всички нас, защото е вездесъщ. Той знае всичко, абсолютно всичко. Но отговаря на уния човеци, които искат с вяра. Които искат с вяра, примесена с любов. И тази вечер искам да си помислим в кой път вървим ние. Дали вървим по тесния път? Защото тесния път е осеян с препятствия. Разбира се, Исус иска да му бъдем приятели. Той го казва. Той казва на апостолите: не ви наричам слуги, наричам ви приятели. А пък аз имам откровение, че се намерих в небето и там Бог Отец, който стоеше от лявата страна на Исус, написа на една дъга, дъгата беше пред мен. И той написа върху дъгата: обикнахте и ще ти помагам, защото ти прие приятелството на моя единроден и възлюблен син, който е твой Господ и Спасител Исус Христос. Защото прие приятелството на Исус. Е верно, този наш приятел е взискателен. Той иска да му бъдем истински приятел. Не формални приятел. Не да кажем, ние може да имаме 1000 души приятели, обаче ако се събудиме от някаква пожар или проблем или в 3 часа през нощта, ние знаем, че ще се обадим на кой? На верните приятели. Не на тия хора, които я дойдат, я не дойдат. Но има такива приятели, когато им се обадим, те веднага ще дойдат. Такъв е Исус Христос. Той ще се отзове в момента, когато ние извикаме: Оле, Господи, побързай! Помощ, Господ! И Той е до нас. И Той е на това събрание. И Той е на всяко събрание. Независимо, че хората са малко или много. Но когато хората не слушат Словото Божие, негодуват, роптаят срещу това Слово Божие, или се занимават с други неща, той напуска това събрание. Той се излиза от вас. Защото щом събранието се превърне в кафене, или в кръчма, или в театър, или се превърне в нещо подобно, в ревю или нещо друго, той излиза. Защото неговото слово не се зачита. И затова трябва да си даваме сметка. Ние не казваме: не ходете на концерт, не ходете на театър, не ходете там, но какво ще научиш на театъра? Артистите ще ни излъжат там. Какво направиха? Именно чрез артистите, нали, съдебната палата има там такива информация, какви дела са печелени. Първите разводи в България, 6 развода са направени в Русе и 6-мата са артисти. Какъв морал се дадат на този народ? И нормално може да чуете, еди кой си е тъп при 6-та му женитба, еди коя си, еди какво си и какво е това? А ние тичаме да ги величаеме тях. И затова стават тия неща. Сега обвиняват тия там артисти, че запалили дискотеката, без да искат, нали, преди някакви пакти. Нищо не става без Божието знание. Човечеството върви към Содом и Гомор. Ще има да стават такива неща. И затова предупреждавайте близките си. Аз съжалявам за един младеж, Бог да го благослови, който беше психично болен, той искаше да се самоубива.
Молихме се за него, Бог го освободи, намери си работа, почна да работи. Сега обаче църквите не му харесват, той казва там на приятелката си, на близките си. Не ми харесваше, почна да хода по дискотеките. Ами, никой не ни е бар зал тук за столовете, никой не кара хората на сила в църква. Но този човек декларира, че иска да отиде в широкия път. Този път е тесен, така е, но е славен. Той е славен. И всеки един от вас, който е преживял новорождение и кръщение на Святия Дух и изпълнение със силата на Святия Дух, знае колко е славно това. И то не може да се купи с пари и не може да се замени с нищо, с никакви удоволствия и не знам какви други неща. И затова, за да стигнем, ще минаваме през препятствия. И не бива да роптаем. Защото ако питате един алпинист, който изкачва Монт Еверест, дали изпитва трудности, ще ви каже да, трудности. Но ако питате един човек, който си върви по асфалта, изпитваш ли трудности от вървенето по асфалта, ще каже, о, не, никакви трудности. Така че в живота на християните ще дойдат трудности. Но ние не бива да роптаеме. Нещото, което Бог никак не обича, е роптанието на Неговите деца. А ние сме една нация, мрънкаща нация, постоянно се оплакваме, постоянно не голуваме. Верно е, има такива хора. Ние чуваме, нали, събота чухме тая сестра. Много време, заедно с дъщеря си, тя е вдовица, дъщеря и сираче, не могат да намерят работа. Не могат. Като я видят нея на 50 и няколко години, пред пенсия, казва, то не, търсиме по-млади. Обаче, ако истински застанат на молитва и започнат да викат, Господ ще им прати човек, който да ги покани, защото аз го вярвам това. Ние се молиме за Иван от Хаджи Димитър. Там живее в Хаджи Димитър, Ванката. Не може да намери работа, не може, викам, айде сега остани тук да се молиме по-дълго време. Молихме се, Господи, ти познаваш всички работни места. Моля ти си за Иван да намериш работа. Молиме те, Господи. На другия ден Иван ми се обажда по телефона и вика, брат Петре, сутринта в 7 часа ми звъни един мой така познат и казва, Иване, искаш ти да дойдеш да работиш в нашото предприятие? Искам! Започвам работа. Господ може. Кръстил е в Германия. Отива, не може да намери работа. Там разни харвати, разни не знам какви хитреци работят и вземат парите, изчезнат и им плащат. Той се обади. Молихме си тук за него. Господи, изпрати му точния човек, който да ги заведе на доброто място и на точното място. Отива той в църквата, свършва службата, приближава се до него един човек и казва, не знам защо, но нещо ми се внушава да дойда и да те заговоря, не знам кой си, не знам какъв си. И той казва, моля се да срещна човек, който да ми помогне да си намеря работа. Аз съм българин, от България съм. Он му казва, аз съм паруснак. Ела при нас, ела в нашата църква. Отиват там, нали, запознават го, завеждат го, уреждат му квартира, взима си жената и децата, там живее, намират му работа и сега вика, слава на Бога, всичко е наред. Има трудности, ама като дойдат трудностите, е това, искай. Искайте, но с вяра. Искайте, Бог ще ги махне тия препятствия. Искайте с вяра, ще се уредат нещата. Какво ни липсва на нас?
Имаме покрив, имаме топлина, имаме салон, където да се събираме, имаме храна, нали? Имаме облекло, но постоянно мрънкаме и мърмориме, защото заплатите ни са малки. А един свят човек беше казал, че последно време, когато дойде Антихрист, ще настане мир. Той ще установи 3-годишен мир на земята и тогава ще настане по целия свят ефтиния. Ще се напълни с стоки, магазини, молове, всичко ще пращи от стоки, ще настане ефтиния. Но тя ще бъде прекрасно условие, тая ефтиния, за развихрането на всички видове пороци. За съжаление. За развихране на всички видове пороци. И затова ние да благодариме, че имаме какво да ядеме, че имаме какво, къде да спиме, че имаме тие, които работят работа. Малки са пенсиите в България, но благодариме на Бога, не ни е оставил Господ жадни и гладни. Ние ще продължиме да се молиме и за проблемите в нашата страна и за нашите управници, но Господ казва писанието, пророк Даниил, Господ сваля царе, Господ слага царе. Не аз и не други човеци. Може всички да викаме, не го искаме, той е, или он е, или некой друг. Господ ги сваля, Господ ги слага. Според това, какво заслужавам? И когато ние си оправим живота, всеки собствения си живот, защото когато гледаме съчиците в очите на другите, ние не виждаме нашата града. А ако аз гледам моите съчици, моята града, и оправя моята града, ти твоята града и така нататък, тогава изведнъж ще се окаже, че нещата са въпред. Всеки да оправя собствения си живот. И ние предупреждаваме, нали, преди Господна вечера, оправете живота си. Помирете се с хората, с които сте се скарали. Обадете им се. Човек, който си се карал, кажи му, съжалявам, извинявай. Не е толкова трудно. Съжалявам, обидихте, дадох ти повод. Дадох, ако той пък е започнал враждата, дадох ти повод, прощавай, извинявай. Страхотна радост изпълва човек, човешката душа, когато направи това помирение с ближния си, с роднината си. Сега, ние сме свидетели, няма да казвам имена, тук е тая седмица и по-миналата и с нощи ми се вади една сестра, завъртяла е тролея, останала е жива, благодариме на Бога, но ударила се колената, ръката, главата, едва не е загинала. Но предния ден се е скарала с майка си и е изложила майка си там пред хората, я нарекла. Не може. Бог пази авторитета на словото. Почити баща си и майка. Също един брат унижил баща си, казал му някаква дума и след 2 часа спира на един светофар и отзад го треска един и му смачква колата. Слиза от колата, онзи се разтреперал, но той му казал, не се притеснай, знам защо ме удари. Аз знам. Светил се е, че за това, че е унижил баща си. Не може, Бог пази авторитета на словото. Почитай баща си и майка си, за да ти е добре. Толкова е страшно да почитаме родители. И ще ни бъде добре. А и ще да живееш дълго на земята. Естествено е, когато не почитаме родителите, не почитаме близките си, а там в пророк Исаия казва в 68 глава, кога ще бъде прият нашия пост. Когато не се криеш от единокръвните си. Когато не се криеш от брат и от сестра си. Или когато вървиш по тротуара и виждаш някой, с който сте се скарали и ти минеш от другия тротуар. За да се размине. Бе наслушах
една проповед в Конгрешанската църква, беше дошъл един германец и казва: брати и сестри, ние бехме на нож с католиците и аз постоянно проповедах против католическия свещеник, той проповедаше против протестантите, че ние сме секти, че не знам какви сме. Обаче като се срещнахме на улицата, или той минаваше на другия тротоар, или аз минах на другия тротоар. Но решихме, че това не е правилно. Един ден се срещнахме, сблъскахме се и се поздравихме. Викам: абе дай да седнем да поговорим. Защо сме разделили Христос и го режеме на парчета, католици, не знам какви си протестанти? Не може ли ти да дойдеш една проповед да изнесеш нашата църква? Може бе, няма проблем. Покани го, вика, той изнесе една проповед. Много хубава, защото католиците, между другото, имат много литература, имат много знания. Може да не е било с голяма благодат. Но хората останаха доволни. Тогава той ме покани аз да отида и да проповядвам католическата църква. Те също, хората, ме приеха, макар че цял живот им е говорен, тия са сектанти, тия са сектанти, ме приеха, вика, с голяма почет и уважение. И сега ние започнахме, един път месеца аз проповядам в католическата църква, един път месеца свещеник идва и проповяда в нашата евангелска църква. И сега аз ви питам, кое беше по-добре? Когато се срещнахме и минавахме на другия тротоар, или сега като се срещнем, брате, здравей! Слава на Бог! Кое е по-добре? По-добре е да се уважаваме, да се почитаме като братя, като сестри. Има доктринални различия. Ние не искаме да налагаме на католиците, да отидеме там и да им се налагаме, те ще ни изгонат. Но имаме, можем да ги почитаме и да ги уважаваме. Същото и с православните. Сега на село са назначили друг такъв свещеник и аз отидах там, запознахме се, той вика: искам да идваш тук, православната църква, нали, след службата ти да проповядваш. Сега аз не мога да се разкъсам. Викам: добре, ще видим, през лето може да идвам някой път, ако ми даде да проповядам. Защото аз пак знам от православни свещеници, че те имат окръжно, нека да ме изобличат, ако не е верно, на Светия Синод, че им е наредено да не проповядват Божието Слово повече от 5 минути. А какво може да ви кажа аз за 5 минути? Какво може да се каже за 5 минути? Може само да се прочете един пасаж. Нали? Евангелието от Еди Кос и толкова. Или от Деяния на апостолите или нещо друго. Разбира се, тая наредба не я е наредил Исус, наредили са я, знаеме кои. Уния, които ръководят. Ръководят България, уния човеци, които беха такива атеисти и антихристи, които беха заслепени, че църквата е враг на народа, че църквата, че християните са американски шпиони, не знам какви шпиони. Сега обаче имаме тая свобода и ние можем, а и никой не ни обвинява, че сме американски шпиони, защото нашите управници станаха приятели с американците. Един полковник там се смее по телефона ми, се уважда. Сега пък вика, може да те обвинят, че си агент на КГБ, като говориш истината. Така е, ако говорим истината, ще имаме препятствия. Ще имаме препятствия. Но пак тия препятствия, пак ви казвам, са славни, когато се преодолеят. И когато ние се молиме за най-близкия си, за баща, за майка, за брат, за сестра, за мъж, за жена, каква радост е, когато Господ даде победата. Когато даде победата, тогава се изпълнява оня стих. Оня, който с плач е носил семето, ще се върне с радост, носейки снопите си. Дай Боже всеки един от нас
да се върне с радост и да донесе снопите си, защото труда ви не е напразен. Молитвите ви не са напразни. Молитвите ви не са напразни. Има много случаи, когато са се молили майки, бащи, за синове, за дъщери, за внуци. Те са си заминали, но след техната смърт те са се покаяли. Когато си замина брат Иван Баволев, неговия син ходеше на църква, баптистката църква, но не беше покаял и не вярваше на нищо това, което ставаше там. Но след неговата смърт, около може би една година, го срещнах и той започна да плаче пред мен. Ама плаче, ама сълзи рони и казва, защо съм тормозил баща ми? Защо не повярвах, докато беше жив? Защо не повярвах? Баща му е викал и майка му денем и нощем. Божидар, Господи, Божидар! И Божидар, ето резултат. Какво значи този пример? Не се отчаивайте. Не се отчаивайте, колко и да се опорите. В Божия църква имаше, те беха дошли от пак от баптистската църква, един брат, спомням си, че той беше зъботехник по професия. 30 години се е молил за своята съпруга и за двете си дъщери да повярват. 30 години. А тя му се е присмила. И след 30 години майката и дъщерите се покаяха и тази съпругата му стана една от най-ревноститни наши сестри, която обикаляше роднини, близки да благовества също заедно и дъщерите. Затова Бог се бави. Сега не искам да ме разберете криво, че трябва да се молите 30 години, за да Бог да отговори и да привлече сина ви или дъщеря ви. Може утре да ги привлече. Но тая молитва да бъде с много любов. Грешник, грешни наши братя, сестри, дъщери, синове, внуци са грешили. Не бързайте да ги съдите. Спомнете си вие, като сте били млади, дали не сте правили пакостите, същите, които те може би сега правят, или не сте били послушни, както те са непослушни. А вие, вашите бащи и майки са ви търпяли. Търпете ги и вие сега и се молете за тях. Господ да ги докосне, да ги благослови сега, за да бягат от църквите и да тичат в дискотеките. Има една причина, че дявол е много хитър и там им предлага фалшиви удоволствия. Но и ние сме виновни, защото не сме в пълна изправност пред Бога, защото ако сме в такава изправност пред Бога, Господ ще заговори, когато дойде в църквата такъв син или такава дъщеря и той ще бъде изобличен от всички, той ще падне и ще се покае, ще се промени. Но ние не сме си на мястото и може да знаем много работи, но това не докосва хората. Хората ги докосва Святия Дух, когато докосне сърцата им. И човек може да говори за нещо си там, а то да се отнася за Той, който е влезнал за първ път в църква. Когато сме водени от Святия Дух, така става. Точно така става. Той откъде знае какво мисля аз в сърцето ми. И тогава той ще се замисли. И така, да се молиме, брати и сестри, искайте с вяра и ще ви се даде. Запомнете го това. Господи, ти тук си казал да искам, искам. Искам това, искам това. Такъв ми е проблем. Искам това. Искам работа. Разбира се, малко са хората, които ние
Всяка събота тук има бележки. Крака, ръката, нали, това, кръста ме боли, еди, коси, болни, чичо ми болен, нали, баща ми, майка ми, брат ми болен и така нататък. И малко са бележките, за които моля ми се, помогнете ми да изправя живота си пред Бога, помогнете ми да се доближа, молете се да се доближа по-близко до Исус. Молете се за духовните проблеми, които имам. Защото ако оправим духовните си проблеми и Господ ни освободи, имаме чудесно обещание, че всичко останало, за което ние се молиме, и болести, и страдания, и материални облаги и така нататък, ще ни се даде. То ще ни се прибави. Също така, има друго обещание. Служете на Господа вашия Бог и Той ще отстрани и сред вас болестите и страдания. Служете му. Как да му служите? Ами благовестите. Намерете начин. Замислете се, дали няма човек, на който бихте му казали две думи за Исус. Дори един ден се спрах там едно момче, стои свило се до университета, не смее, викам, какво искаш, гладен ли си, имаш ли средства, къде живееш? Вика, тук зад библиотеката, там минава парното, вика, и там си изслужил, вика, един кашон и легъм и там спа нощно време. Какъв си ти? Кръжал си рак. От тия дом майка и дете, навърших 18 години, нямах какво да правя. Нямам какво да правя. Никой. Искаш ли да се помолим за теб? Да. Господа те благослови. След една седмица го гледам по телевизията, му подаряват един костюм, подаряват му дрехи, подаряват му храна, намира се, не съм го направил аз, други човеки са го направили. Разбирате ли? Хората искат от мене, обикновено, нали? Казвал съм и тук. Идват и дай ми 10 000 лева, дай ми 5 000 лева. А немам, аз не съм банк, аз съм пенсионер, какви 10 и 20 хиляди. Ама казаха ни, вика, от Костин Брод, той е свидетел. Само ти можеш да ни помогнеш. Ма кой ти каза? Ами не знам. И как не знаеш? Моли се, бе, човек. Моли се, Бог ще ти разреши проблеми. Ама не на Петър Велев да се молиш. На Исус се моли. Моли се на Исус. Бог, всички човеки са в Неговите ръце, когато ние се помолим. От сърце и извикаме. Това момче се разплака там пред университет. И явно от сърце, защото беше докоснат, той малко се почувства като унижен, защото ми казва къде спи и няма какво да яде и няма къде да живее. Ами това е работа не само на социалните грижи, това е работа и на църквата. Тук имаше един брат в Красна Поляна, вика, отидахме му на гости на улица Доброти живееш. Вика, братя, знаете ли какво се случи с мен? Абе, преди няколко дена, зимно време беше. Ставам сутринта и се моля, Господи, моля те да ме благословиш и да ме употребиш за добро на човеците и за Твоя слава. Моля те си, Господи. Напалих си печката, сготвих си, нали, закусих, приготвих си обеда. Господи, благослови, освети храната ми и питието ми, моля те ме, употреби ми за Твоя слава. Така мина дена, свърших си работа по двора, нещо, вечерта, преди да си легна, викам, Господи, моля те да ме употребиш за Твоя слава. Ама седнал съм на кревата, вика, отгоре до печката и викам, Господи, благослови ми, употреби ми за Твоя слава и за мое добро. И изведнъж чувам, чадо,
как да те употребя на кревата до печката. Аз се замислих, какво да правя, Господи? Какво да правя? Излез, облекох се, обух се, излезах на две крачки от моята врата. Един пиян човек се панал за стълба там, замръзнал. Тидах при него, викам, бе, човек, абе, вика, аз съм се объркал тук, не знам къде съм. Я ела с мене, карах го дома, затоплих го, един чай. Къде живееш, не еди коя си улица, айде сега посъвзе се, заведох го, говорих му през цялото време. Утре пак ще дойда при теб. Отивам на другия ден при него, поговорихме, заговорихме се за това, за онова. Заведох го на църква, днеска той човек е в църква. Чадо, как да те употреба на кревата до печката? Ами така сме станали 90% от християните. Благодариме ти, Господи, че ни опази живи и здрави днеска на кревата до печката. И ние искаме, той е народ български и се молиме по цяла нощ, Господи, благослови страната ни, благослови народа ни, обърни народа. Знаете ли как ще го обърне? Като друсне и тогава ще се обърнат много хора. Като дойде някое бедствие, както става по целия свят, тогава ще се напълна църквите, за съжаление. И затова, ония, които искат да бъдат здрави, никой не ни гони. Никой не ни гони. Кажете две думи. Може да не вярват нищо. Аз седна тази на пейката с моите кумчи. Лили, абе, помоли се на Бога, бе, да ти прости греховете на 80 години си сега. Знаеш ли, че има ад, че има рай? Аз съм завършила, не знам какво там, висше образование и там сме учили в университета, че няма Бог. Абе, лъжа е това, бе, лъжа е. Не вярва. Ама аз знам, че това, което съм ми казал, рано или късно, тя може да го употреби. И казвам, преди да затвориш очи, преди да издъхнеш, усетиш ли, че ти намаляват, извикай, помилвай ме, Господи, толкова ли е страшно, бе? Толкова ли е страшно? Що го правиш? От гордост. Никой няма да те види в стаята там, че си с висше образование и обрани. Какво е това висше образование? Нищо и половина. Учат ги там, че няма Бог. Това ги учат висшето образование. Слушаме една друга там съседка. Веле, аз ще дойда да си поговорим за Господ. Когато пожелаеш, заповядай. От летото до сега се идва. И всеки път, като ме срещате на стълбите, аз ще дойда някой ден да си поговорим. Айде, де, идвай, де. Айде, идвай. И така, служете. Кой каквото Господ му е дал. Не се притеснявайте, не се срамувайте, не се страхувайте обаче. Не се страхувайте, защото знаете, че Исус ни предупреждава. Ние знаем, че в миналото човек, който тръгне да проповядва, може да изпръкне от работа, може да го вземат за ненормален, но сега не е така. Сега виждаме човеци да изповядат вярата си. Нали? И в правителството. Не знам, вие да не знаете, но Мартин Димитров е християнин. Ходи в тая, как се казва там, слово на живота, не, благовест. Посещава благовест. Жена му е християнка, детето му е християн. Християнче, ето да се молиме, този парламент да се напълни с християни и тогава ще вземат други решения. Нещата ще бъдат канали на благословение. Трудно е, но ако се молиме усърдно и ги обичаме тия хора, а ние не може да ги обичаме, защото какво да ви кажа сега? Вчера ли пуснах телевизора да видя новините и там една направо лъже, лъже, лъже и аз се нервирах. Викам, ей, жено, лъжиш. Ма защо се нервирам? Аз знам, че лъже. А знаете ли защо лъже? Дявола, защо ги прави тия неща? За да ни изкара от да ни загуби мира. Те не лъжат така, че да
им повярваме и да не разбереме, че лъжат. А те лъжат така, че да разбереме, че лъжат и за да може да си загубим мира. И затова брат Пламен е писал там едни бележки и свърлете телевизорите. И не казваме и свърлете ги, но оттам дявола върши своята работа. И аз имах видение, едно чудовище на мястото на телевизора, едно чудовище като бивол, обаче с уста на жаба, такова, от телевизора. Аз, може би знаете там за тоя някакъв монах на времето преди 200 години е писал и той е записан. Последно време Сатана ще лъже хората от една кутия, а рогата му ще бъдат на покрива. Тогава не е имало такива неща. И така, брати и сестри, предстои ни да се молиме, искайте и ще ви се даде и приемайте и искайте с вяра. Искайте и знайте, че Бог ви обича. Знайте го това. Когато се съмнявате, мислете, защо Господ Исус Христос дойде? Защо го оставиха да се остави той сам да го бият? Защо се остави да го предаде един негов ученик? Не можеш и само да каже така с ръката и тия щеха да бъдат пометени. Той само каза, попита ги, кого търсите? А те казаха, Исуса Назарянина. И когато каза, аз съм, какво стана? И попадаха. Можеш ли да ги изтреби? Можеш. Обаче той търпя за мен и за теб, за нас. Търпя, за да бъде разпънат и да умре страшни мъки, за да имаме ние това велико обещание да тая велика надежда, че ще наследим вечния живот и ще бъдем с Него през вечността. Нека Господ да ни благослови и да укрепи вярата ни и който няма вяра да се моли, Бог дава без да укорява. Който няма мъдрост, без да укорява. На когото липсва любов, без да укорява. Молете се и така, Господ, да чуе молитвите ни. И сега аз идвам от болницата, там е един Марин, млад човек, 27 годишен, са му отворили черепа, тумор в главата, и си молим за него. И Святия Дух ми откри, че извършил е някакви дела, от които той сега се срамува. И аз го попитах, има ли такива дела, от които да се срамуваш. Той си така притесни много, а пък, нали, отворен черепа, да не го притесняваме, щеше да заплаче даже. Но Господ е милостив. Едва ли има човек, който да не е извършил някакво дело, за което да не се срамува. Едва ли има такъв, който така, аз съм чист, напълно нямам проблем. Но ако се върнем назад в живота, ще си спомним някои работи. Затова нека не го съдим и него, а да се молим за Марин. Господ да го вдигне, те са от Видин, в Токуда там са го оперирали. Сега аз съм свидетел на изцерение от тумор в главата на сестра Пенка от Ямбол, която без операция покицери. За съжаление, нейният съпруг заяви пред мен и пред брат Пламен. Аз съм военен, ако Бог ви цари жена ми без да отварят черепа, аз ще капитулирам, ще повярвам и ще приема вашия Господ. Да стане и мой Господ. Изцерия Господ, както той поиска. Не повярва, не капитулира, прописе и се разболе от цироза и си премина. За съжаление, хората виждат чудеса. Ние се надяваме, че като стане някое чудо, ние ще се насърчим, нали? Ще се зарадваме. Но ето виждате. Няма защо да отидеме много далече,
Дали брат Димчо е тук при вас, той може да ви разкаже за неговата леля Блага, която беше болна от рак, отидахме там. Тя беше се шила на крава и в леглото, станала 40 кг, кожа и кости, пищи, болки, адски болки. Сестра Блага, отричаш ли се от Сатана? Отричам се! Член ли си на партията? Да! Отричаш ли се от партията? Отричам се! Отричаш ли се от духа на... Отричам се! От всичко се отричам, тия адски болки да спрат. И докато тя се отрича, Димчо беше зад мен и казва, брат Петре, а ти усещаш ли какво става нещо тук? Стаята се наелектризира и тя тогава. Ама и аз го усещам. Така ли? Усещам? Да. И ставай тогава. Не мога. Не, можеш, можеш. Дай си ръка. Не, не, не. Дай си ръката. Давай. Лека по лека. Това Блага се изправи. Започна да ходи. Съпруга и гледа там над вратата. Отворили вратата с вуйчо му на Димчо. И той му каза, дядо, видя ли сега Бог какво направи с баба Блага? Тя стана, разхожда се и след две седмици го питам, какво стана с баба ти Блага? Ами вика, той вика Лелю, защото тя е втора съпруга на дядо. Ами Леля Блага днеска отиде на парти, вика, там се събират тия наборите и е на парти. Дядо, видя ли какво стана? Абе, дай да се помолиме за тебе. Вие знаете моето становище относно вашето верие. Не. И дядо му си замина. Не може на сила. Мисълта ми е, че Бог върши чудеса, но не разчитайте, че ако стане едно чудо, сигурно целият род ще повярва. Не се получава. Ще повярват ония, които имат добра почва. И семето пада на добра почва. Те ще повярват. Обръщат се. Апостол Павел, отгонител, стана велик проповедник. Така може и между вашите близки родини Господ да направи някой велик проповедник. Добре. Има ли нужди, освен Марин? За Георги ще се молим. Дали? За тебе, за Струма. Да, добре, после. Друг, сестра Мария, кажи за какво да се... Крака, десния крак. Ще се молиме и казвайте директно, Господи, десния крак ме боли. Той е десния, нали? Десния ми боли. Един ден дома съм. И като започна да ме боли десния крак, ама е тука, тука на това место. Все едно ми режат крака. Болки! И премина долу на ходилото. Молих се, нема резултат. И като се изправих така, нали, защото аз друг път съм имал такива опитности, посочих крака и казах, болесни души, магиоснически ли си, какъв си, в името на Исус, напусни крака ми! Така изтече и изчезна болка. Пътувам в влака. Обаче там си беше магиосническа работа. Един брат в кавички от Мирково донесе едно такова чувалче гипс и вика, брат Петре, имахме събрание в Мирково и там на сестра Мария се даде откровение, че си чупил крака, а в Камарци нема, вика, гипс. Да ти носи един гипс, вика да си гипсираш крака. Вика, как ти гипсирам крака, бе? Краката ми са здрави. Абе, аз сега отивам до София и го остави там на прага, на вратата на вратника. А вика, махай го този гипс, взими си го, заминавай. И аз го ритнах с левия крак. Ритнах го така, за да отиде към стената и той се замина. И като се качи във влака, като ми заболя това левия крак, викам, къде стъпих на криво, какво стана тук, въртя си крака, така, така, боли и лази нагоре. Лази нагоре и по едно време се сетих за чувалчето.
Аз знам, че леля му Мария беше магьосница, тя я разкриха след това, тя си замина. В името на Господ Исус Христос, магьоснически душе, вън от крака ми, изтече и чел. После хвърли гипса там в реката. За съжаление, занимават се хората и с такива работи. За нашето събрание 14 жени станаха и признаха, че през живота са се правили магии за любов. 14 наши сестри. Не може. Ако това сте правили, изповядайте го, милост Господи. Милост! Не е играчка, защото като отиш при магьосника, ти ставаш съучастник с дявола. Той те записва в неговия списък. Така че, не бой се, сестра ми. Ще се молиме, ако нещо е такъв дявол, демон, да се махне от кръката. Добре, да се молиме, брат Христос. Да. Ще се молим и за тебе, сестра Анна. За очите. Добре? Редовно, покаяние на народни правници, да. Има покаяние за народ, и наше има не добре. А моите проблеми и онова, просто ги знаят. Добре, добре. Да, и за отпадналите брати и сестри да се молим, за отпадналите. Много е важно. Чухте ли? За отпадналите. Абе, сега аз сърмах един, аз го казах, нали, не съм го казал. Но, тук мисля, че го казах миналия път. Сънувах, че съм при една болна жена и тя ми казва, брат Петре, ние сме съседи с брат Павел Игнатов. Тук бутни този гардероб и защото той каза, като дойдеш при мен да му се обадиш. И аз бутнах гардероба, той се помести, отвори се една врата, влизам в един хол, там едни жени, нещо правят, 3-4 жени, в някаква като кухня, като чели, и казвам ми, брат Павел Игнатов нещо искал да говори с мене, а едната жена каза, брат Павел има работа, той се занимава с пиленцата. Това беше се. Търси пиленца. Исус какво казва за пиленцата? Помните? Йерусалиме, Йерусалиме, колко пъти исках да, като квачка, както събира пиленцата, да ви събера под крилата си, но не рачихте, ето домът ви остава пуст. Ще видим, може да му се обада да тръгне брат Павел и да си събира пиленцата. Ма не само той. А ние трябва да тръгнем да събираме пиленцата на го. Да ги събираме, да ги ханиме, да се усетиме. Кой беше? Къде е той мой приятел? Едно време имах на списък брати и сестри 1000 души, за които се молих. Сега са 450, 420. Трябва да ги прегледам. Къде са тия хора? Защо ги няма? Къде отидах? Обидих ли ги? Кой ги обиди? Къде са? Та сестрата е права да се молиме за тия хора, които отпаднаха, защото е страшно. Апостол Павел, това е Слово Божие. А които се отклоняват, отклоняват се за погибел. Които отпадат, отпадат за погибел. А ние да опазим вярата до края. Добре, ако няма други, нужди да се молим. Асен и Димитър? Да. Или Митко по паспорт? Митко, да. Да се молим. Слава да бъде името ти, Господи! Ето ни такива, каквито сме. Ти ни каниш тая вечер да искаме, да хлопаме и да търсиме. И ние идваме при теб, Господи, с вяра, че ти си тук на това събрание.
Повече от двама и трима сме, но ти уважаваш всяко малко събрание. Затова те молиме сега допусни всеки един от нас. Ние съжаляваме за всичко, което те оскърбихме. Господи, ние ти благодарим, че не си ни разкривал и изобличавал да ни засрамиш пред хората. И както той човек Марин, сега му беше трудно и призна, че е имало случай, когато се срамува за това. Ние те молиме, Марин, да го докоснеш и да го върнеш от смърт в живот. Господи, помилвай този човек Марин. Ти си обрал за него. Каквото и да е съгрешил, той сега съжалява. Помогни му, Господи, да се възстанови, млад човек на 27 години. Господи, помилвай го. Молиме ти също за сестра Мария, изцери крака й. Изцери крака й, Господи. Молиме ти и за тези двама братя, които не идват. Димитър и кой беше другия? Асен. Привлечи ги към себе си. Говори на сърцата им. Господи, сестрата да ги види в Божия дом. Сине да ми усмили се за нас. Помилвай ни, молиме ти за сестра Ана, допусни се до очите. Изцери очите, Господи, както на Мартимей си изцери очите. Изцери и нейните очи. Сине да ми усмили се за всеки един от нас. Молиме ти за Георги, Господи. Изгори раковите образования, Белиедро. Изгори раковите образования. Молиме те, Господи, за сестра Елия. Молиме те, Господи, смили се за нея, щитовидната жлеза и другите проблеми, които има по тялото. Изцери и помилвай я. Каквото ти е съгрешила, прости. Ако се отклонила, прости. Молиме те за сестра Делина, Господи. Операция ще ни правя също на щитовидната жлеза. Тази операция да бъде сполучлива и да няма никакво усложнение. Милост за страната ни и народа ни. Милост за това събрание. Господи, милост за братата и сестрите, които са идвали тук на това събрание. Които са те намерили тук и са слушали Божието Слово. И сега света ги е завлекал по широкия път. Върни ги в тесния път, Господи. Върни ги да минат през тесната врата и да наследат вечен живот, слава Тебе, алилуя. Помогни ние, Господи, да помогнеме. Да търсим пиленцата, които са се пръснали, и орлите и вълците са ги разпръснали. Господи, да се върнат при Тебе. Не при мен и при човеци, и при брат Павел, и при който е да е друг, но при Тебе да дойдат тия пиленца, да ги покрие с крилата. Господи, помилвай ни, слава да бъде на името Ти, алилуя. Благослови нашите управници и вразуми ги, Господи, да вършат Божията воля, да говорят истината и да вършат правда. Сине, да милост мини се над България. Опази България от катастрофални земетресения, бедствия, наводнения, торнада и други бедствия, които се случват по целия свят. Ние ти благодарим, че си ни опазил. Благодарим и ти за храната, за облеклото, за тая възможност да се събираме на това място. Благослови, Господи, подобни събрания, където събират Твои чада. Изливай духа си върху Твоя народ. Ела, души святи, ела, души святи, изпълни ни с присъствието си. Алилуя, слава Тебе, изпълни ни с присъствието си. Сила дай, Господи, на народа си. Сила дай на Твоя народ, изцерявай, благослави. Слава Тебе, алилуя. Милост, Господи, милост. Алилуя. Ready?
една черна втолба. Какво беше това? За Марин. Една черна. Възрастен човек. Така, по-млад от тебе, но възрастен. Се грижа по една тъмна, черна втолба. Такава каменна втолба, не такава, която се разпъва. Втолба от къща, да речем. Камен. Е, такива втосова. Само, че камен. Черни. Забърли и аз имам да кажа това. Забърли ли? Една черна кола стара модела, като тия преди американски и големи, ама с зоблени форми, като от едно време, така, черна кола. И отпред знака е Ситроенен, знака му как беше Ситроенен, така, а това е беше така знак, като ДВ. Добре. Една черна кола. Нека им ставим. Дано да има победа, нали? За сестрана. Здраво. Очите казва, в каквото повярваш, това и ще получиш. Повярвай го, че очите се оправят. За Елия. Значи виждаме, че се е надвесила и чете някакви огромни книги, такива старинни ли са писани, но огромни и се зрява, така и чете. Книги. Високи страници, така доста големи. Теорията е голема. Да, прилагай на практика. И за пиленцата, когато се моли, виждаме една жена забрадена с една тепсия такава, хвърля храна на група пиленца, жълти малки подрастващи пиленца. Ами църквата, църквата трябва да храни тия пиленца, да ги събере. Ами, брат Иване, брат Благо, ще го кажеш да дойде. Да дойде, а? Не иска. Не. И ти ще си завършиш. Ама си дема сам. Ти ще завършиш. Нека да завършим богослужението и да не забравяме от четвъртък от 6 часа на същото место Бог пак да ви събере. Бог да бъде с вас. Бог да ви благослови през всичките дни на живота.